Това стана мрачно доста бързо. Знаеш ли какво още е мрачно? Аз. Сексона, на която ми е само за парите ми е сета, брат ми е сета. Трябва да признаеш, че има доста добър глас. Без забавка, дори на български. Време е за днешната ругатня. Слави от The Fuckers. Да, аз практикувам спорта джобен тенис. Същия като тениса, но се играе с топките в джоба. Ние сме кълпазани! Да! Ние сме пакосници! Да! Ние сме негърчета! Чакай, какво значи това? Някой, който не е от Гърция. Казах думата със сна и всичко е наред. Какво каза? Да, Накълс. Какво каза? Ти пък кога си смени цвета? Ругатнята на деня е моя. Спонж Боб е бани гащ. Купих си нова книга. Вау, колко е умен! Хороскоп на Алена за 2026. Роде, ени. Родените. Вове, не вов, вовен. Ще имат. К. Все още е на зодия Овен. Знаеш ли, че Марая Кери е зодия Овен? Марая Кери ли каза? Не пей. Хороскопът на Алена е кринч. Затова ругатнята на деня е Зодия Дееба. Здравей, Тейлс. Може ли да кажеш леген? Леген? Къзът ти е зелен. Това се изтърка, Соник. Мазна. Хей, Шадоу, какво правиш? Гледах един филм. Така ли? Кой филм? За един изрод, който живее далеч от всичко. Един ден натрапници го намират и е принуден да излезе от сенките и да отиде на място, където намира отвлечена жена, която се оказва изрод като него. Вау! Гледах Шрек. Не е толкова дълбоко, брат. Между другото, къде е Накълс? Вчера го нямаше да каже ругатнята на деня. Алена му изпрати мутри, след като я обиди. Дано се оправи. Понеже Накълс го пребиха, аз поемам ругатнята на деня, но няма да бъда многословна, да не ставаме досадни на хората. Ругатнята е близнацици. Хей, Тейлс, знаеш ли кое е първо, кокошката или яйцето? Или напетела топките? Въпросът е некоректно зададен, Соник. Няма ясно разграничима начална точка в един цикличен и еволюционен процес. Кокошката и яйцето не съществуват в изолация от биологичната история на живота. Те са етапи в дълга верига от мутации, адаптации и постепенни промени. Казах на петела мъдете, тъпо жълто копеле. Върнах се. Време е за ругатнята на деня. Стой, Накълс. Ти не ни трябваш. Справям се отлично с ругатнята на деня